Поредицата на National Geographic се завръща с книгата Енциклопедия за животните, където ще откриете 2500 животински вида, спиращи даха животински фотографии и ексклюзивни репортажи от мястото на събитието, които ще ви отведат в дивата природа. Надникнете в света на животните и се запознайте с особеностите на техния жизнен цикъл и бебетата им, сетивата им и средствата им за общуване, обежищата и местообитанията им, адаптациите и маскировките им, застрашените видове и начините по които можем да ги опазим. Всяка глава започва с начална страница, следвана от галерия от снимки, която разкрива разнообразието на животните и рубрика заглавена «Какво е?». Която накратко представя групите животни във всеки раздел. След това идва ред на прегледа на отделните групи, в който са представени видове с ключови факти за тях, включително травялните и научните им наименования, природозащитното им състояние, местообитанието им, ареала, хранителния спектър и кратък текст за всеки вид. Илюстративните схеми дават допълнителна информация за жизнения цикъл на животните, системите им за еколокация, разликите в размерите и много други неща преоткриете света на дивото с помощта на National Geographic в книгата Енциклопея за животните.